сега ще ви представя как се шофира. Така, продължаваме. Завийте наляво след 100 метра. Завиваме. Завийте надясно след Завихме. 200 метра. Готово. Карайте 1 километър само направо. И после? И после наляво. И после в Чернобил. Окей. Определено. Но си трябва да бипнем. Сте. Готово. Почти сме там, само още едно ляво. Малко остана. Това е нашия сутрешен блок на Зорница Иванова Дурлова. Нейн баща Иван Красимиров Дурлов. Той би подарил колата й на нея и тя решила да шофира. Но тази сутрин изкарахме една малка таратайчица, която аз управлявах. Беше толкова забавно. И само как щях да я ударя, беше страхотно. Толкова хубаво, че повече не ми се ще.